Може би не трябваше да ям толкова много преди да започна да записвам това видео. Живеем в свят и във време, в което едно умение може да е разликата между успех и провал в това, в което сме решили да се развиваме и да се занимаваме. Затова да имаме правилните умения днес в 21 век, днес е 21 век и утре е 21 век, но идеята е тази година, сега, трябва да знаем кои са най-важните умения и как да се здобием с тях. По този начин експоненциално можем да увеличим нашите шансове за успех и успех в това, в което искаме да се занимаваме, е една просто формула, която е научима и всички можем да я научим. Така че нека почваме. Умение номер едно, това е дигитална грамотност и технологични умения. Хора, както казахме, живеем в 21 век, вече почти всичко се случва онлайн, особено след пандемията. Изключително е важно да имаме дигитална грамотност, да знаем как да работим с компютър, как се работи с Excel, как се работи с Word, как се работи с... Моите програми са различни, защото Keynote, какво е? PowerPoint. Как да правим презентация, как да си проверяваме имейла, как да търсим информация. Изключително важно умение в 21 век към тази дигитална грамотност, която ще сложа. Когато не знаем нещо, да знаем как да го напишем в YouTube и за 10 минути, буквално днес, можем за една минута да намерим отговор, видео отговор на 95% от нещата, на които искаме да се научим. Аз лично по този начин съм се научил на повечето неща, като обработване на видеа, което също е много така полезно умение в 21 век. Обработване на снимки, Photoshop. Това пак съм се научил изцяло самичък от YouTube, напълно безплатно, как да го правя. Управление на времето, управление на финансите, всякакви такива други неща можем да научим как да правим в YouTube. Но за да направим това, на първо място трябва да сме технологично грамотни, трябва да сме отворени към това, да се учим на новите софтуери, които излизат. Примерно ChatGPT е нещо, което гръмна света с него. Трябва да имаме дигиталната грамотност, за да можем да се научим как се работи с ChatGPT, например. Да знаем как да влезем в YouTube и за 10 минути да разберем какво е, защо е то хайп. Трябва ли аз да го ползвам, не трябва ли баба Гина, трябва ли да го ползва баба Гина, ChatGPT или не трябва. Всичко това може да се научи с едно единствено умение и то е дигитална грамотност. Номер две, така наречените soft skills. Това е един термин, меки умения, не знам как се казва на български, дали имаме такъв термин. Това е един термин, който е изключително популярен на Запад последните, може би в моето съзнание 2-3 години, но най-вероятно 20 години. Това са нашите умения извън това, което можем да правим. Примерно извън Excel и така нататък, умението да комуникираме с хора, умението да работим в екип, умението да решаваме проблеми, умението да сме гъвкави, всички те умения, които ни правят нас като личности, които ни изграждат. Това са изключително важни умения. В днешно време страшно много се търсят такива умения. Най-големите компании търсят такива умения. Без значение дали сме решили, че искаме да преследваме кариера или да развиваме собствен бизнес. Ако, примерно, работим в някаква голяма компания, нашите умения да комуникираме с останалите наши колеги и да решаваме ефективно някакви проблеми, супер много ще се оценят от нашия работодател. Той ще види, че ние всъщност сме там отвъд това, че искаме да вземем някаква заплата в края на месеца, до това да наистина да работим, да правим усилие, да решим някакви проблеми в тази компания, да я помогнем да мръдне по-напред. Или пък, ако сме примерно собственици на някакъв бизнес, умението да комуникираме с нашите колеги, с хората, които работят с нас, изключително много вдига тяхната оценка на мястото, на което работят, в позитивна насока. Те се чувстват по-добре на мястото, на което работят. В същото време са по-ефективни, в същото време са по-щастливи, че работят на това място. В същото време работим като екип заедно, постигаме по-добри резултати и всички заедно сме по-щастливи от това, което правим. Или поне сме по-малко мрънкащи, защото има някои хора, дето независимо какво ще направиш за тях, те винаги няма да са доволни. Така че номер две, меки умения, изключително важно нещо. Отново можем да се научим в това, на тези умения в YouTube. Също аз препоръчвам да четем книги на тази тема. Например, как да печелим приятели, да влияем на другите. Не бих казал, че е най-добрият пример на Дейл Карнеги, нали така беше автора? Чакайте само секунда да проверя да не говоря глупости. Да, точно така, Дейл Карнеги. Умение номер три, да можем да работим от вкъщи. Това отличен опит, мога да ви кажа, особено след пандемията. По време на пандемията просто
трябваше да се намери начин. Компаниите, които искаха да оцелеят, трябваше да намерят някакъв начин да направят техните позиции, да могат да се работят от вкъщи. Съответно, хората трябваше тогава да изградят, и някои хора не успяха да изградят, такова умение да могат да работят от вкъщи. Това, което аз съм направил, примерно, защото аз доста голяма част от времето работя от вкъщи, видеа си записвам от вкъщи, нали, много неща правя от вкъщи. Аз съм си направил една стая, която е изключително и само моя офис, нищо друго не правя в нея, освен да работя. Но това са такива умения, които са примерно да сме дисциплинирани. Да знаем, че ние имаме някаква работа, обаче в момента няма да отидем да мием чинии, защото е 1-2 без 15, нали, средата на работния ден. Не е най-доброто време да простираме или да мием чинии, или да слушаме подкаст, или дори мен дори ме разследва да слушам радио, докато работя на компютъра. В смисъл, аз почвам да... Примерно пичовете от BG Radio, прекрасни, много са готини, много ме кефят, в смисъл супер много ме разтоварват. Обаче ме разтоварват, аз не бачкам, като ги слушам и нищо не мога да свърша. Просто през цялото време се разсейвам с това какво правят те, така че да намерим и този баланс на това да сме ефективни, да си менажираме добре времето, да сме самодисциплинирани, за да работиме вкъщи, е изключително важно умение днес. Защото в днешния свят все повече компании започват да се ориентират за това да плащат на служителите си базирано на резултати. Тоест, колкото по-ефективни сме, толкова по-добре да ни се плаща. В някои индустрии, в други индустрии, като например хотелиерството, малко по-сложно е да се случи по този начин. Но в все повече такива индустрии, които се появяват на хоризонта, точно по този начин се формират хонорарите на хората, които работят в такива компании. Плюс това, когато имаме определени таскове, да речем, или задачки, които имаме да свършим за деня, колкото по-бързо ги свършим, толкова по-голяма част от деня, нали, след това можем да и се наслаждаваме. И, нали, това има две крайности, защото аз, примерно, като човек, който работя когато искам, работя за себе си и така нататък, има опасност от това, че аз започвам да работя в един момент твърде много и твърде много задачки да си слагам. Но пък за това, аз това, което правя, за да подобрявам уменията си за това да работя ремоут от вкъщи, аз гледам когато съм вкъщи да работя, когато не съм вкъщи, освен ако не е нещо много спешно и някой не си отива, което не се случва естествено, глупости приказвам, да не работя. И да си казвам, да, сутринта работя от 9 до, да речем, до 5-6, но след това вече мисля за други неща. И това ми помага да бъда по-добър в това да работя от вкъщи и да ми се получава по-добре. Имате ли някакви проблеми, между другото? Налага ли се на някой от вас да работите от вкъщи? Имате ли някакви проблеми? Кажете ми долу в коментарите, преди да продължим напред с следващата ни точка, която е емоционална интелигентност. Но преди да заговорим за емоционалната интелигентност, ако дадете един лайк и пратите това видео на баба ви Пена, много ще ме подкрепите. Наистина, смисъл ще... Мерси, връщаме се към... не към баба Пена, към емоционалната интелигентност. Емоционалната интелигентност е нещо, което е, то винаги е било и остава и ще бъде в бъдеще едно от най-важните умения за това да бъдем успешни независимо с какво се занимаваме. Независимо дали сме шефове на петролна компания, дали работим в книжарница. Особено това са много важни умения, когато комуникираме пряко с някакви клиенти. Аз четох наскоро или слушах един предприемач, който трябва да си спомня кой е бил, да говори за това, че най-голямото въздействие, което ние можем да окажем на някакви хора, започва тогава, когато ние ефективно почнем активно да ги слушаме. Тоест това означава, че не просто аз да стоя и да кам и погледа ми да е някъде другаде, или че си в момента, че си мисля за нещо друго, погледа ми е празен и кивам. Друго е, когато наистина те слушам, наистина всъщност това, което ми казваш, ме вълнува. Така казваше този предприемач. Тогава всъщност започва най-голямото влияние с активно слушане. Хората, когато се чувстват разбрани, тогава се чувстват много по-повлияни от нас, като individuals, как се казва, като индивиди. И всъщност точно това е емоционалната интелигентност. Да можем да се поставим на място на другия човек, да разберем кога, може би не е най... Ако сте ученици, сигурно знаете кога не е добра идея да искате на майка ви 20 лева за нещо, което сте решили да си купите. Имате тая емоционална интелигентност да кажете, абе ся, не е най-добрия момент, я да питам тате по-добре, но той е в по-добро настроение. Емоционалната интелигентност е също да разбираме и собствените си емоции, не само емоциите на другите, и да реагираме адекватно на техните емоции. Естествено, няма да е много добра идея,
някакъв човек да е супер ядосан и си така, е, бе, какво става, не се ядосва? Е, да, бе, да, нали, знаете ли, в този момент човек, който му кажеш не се ядосва, то му идва, ей, така за гушта да те хвана и да, докато дишаш, нали, да продължава да стиска. В този момент не е най-добрият момент да сме супер, опа, ритнах си камерата, да сме супер развълнувани, супер, както съм аз в момента, надявам се да няма хора, които са много ядосани в момента, че ще им пострадат телефоните или на каквото там ме гледат. Но това да разбираме ние как се чувстваме и да знаем как да го използваме, също е изключително важно умение. В момента спокоен ли съм? Не съм ли спокоен? Защо съм спокоен? Емоционалната интелигентност също има и друга страна. Примерно, когато, ако ние искаме нашите клиенти, примерно ако ние сме собственик на бизнес или работим някъде, където работим с клиенти, ако искаме нашите клиенти да се държат добре с нас, много е важно ние какви сме като клиент. Това не е някакъв quick fix тук, за който говорим. Не е нещо на бързичко така да... Стивън Кови в книгата си 7-те навика на високо ефективните хора го описва като социален аспирин. Това не е капче за социален аспирин. Емоционалната интелигентност е нещо, което е... То е нещо, нещо фундаментално, което ни определя като хора. И, например, ако искаме нашите клиенти или хората, с които работим, да се държат добре с нас, ми ние самите трябва да сме добри клиенти. Примерно аз какво правя в този случай? Като вляза някъде... Ето, тук имам един много добър пример. Ходя да ям в един фасторант за готвена храна, такова по място. Много готино е тук до вкъщи, прекрасно готвят, абсолютно безплатно бих им направил реклама. Хората са прекрасно се държат с мен всеки път, защото аз влизам и казвам: здравейте, мили дами, как сте? И наистина се вълнувам, не просто да ги ласка или да се подмазвам. Какво ще се подмазвам, нали? В смисъл, първо, че нямат някакви карти за лоялни клиенти, и нямам полза и така нататък. Но не, самия факт, че се държиш човечно с тези хора, ами на тях всеки път им е приятно. Собственичката един път ме вика: ти си ми любимия клиент, вика, ти си ни любимия клиент. Едно от служителките ми вика: ти като влезеш, вика, винаги се усмихвам. Аз казвам: много се радвам. Аз се държа с вас така, както очаквам моите клиенти да се държат с мен. Просто така съм възпитан и това прави впечатление и изключително лесно. Знаете ли, в днешно време изключително те умения са много по-важни от това дали можем да работим с Excel или не. Защото, както казахме, това са фундаментални умения, това са умения, които ни изграждат като личности. За 10 минути, както разбрахме, можем да се научим в YouTube как да работим с Excel. Може би не за 10, може би за 2 дена. Но това как да бъдем малко по-добри в смисъл на, на емоционална интелигентност не става за 2 дена. Това е процес, изключително важно умение тази година. И следващите 10, предполагам. И 2 века, най-вероятно, напред. И последно, обаче, не на последно място, креативност и или иновация. Иновативност, креативност. Изключително важно умение. Повечето хора си казват: а, бе, да, креативност. Креативност, нали, там за артистите, за актьорите, за... На мен не ми трябва. Аз тук гледам, нали, аз съм счетоводител, гледам си числата на таблицата. Не е така. Абсолютно не е така. Креативността е умение, което ни позволява да излезем извън рамките на това, което правим и да погледнем нещата от нови ъгли. Квото и да правим, ако ще да внасяме числа в таблица, което то си е едно и също умение, то се прави всеки път по този начин, когато положим някаква креативност в работата, която правим, първо, тя не е толкова монотонна, второ, имаме вероятност да направим процеса в тая работа още по-ефективен и трето, тая работа е много по-приятна по някакъв начин за вършене и в света, в който живеем, постоянно излизат нови технологии. Това да сме креативни, да сме адаптивни, изключително важно умение, за да се справяме с постоянно променящия се свят. И повярвайте ми, дори счетоводните кантори постоянно четат, информират се и някакви иновативни решения почват да използват в бизнеса, така че той да върви напред. Това са умения, които много-много помагат в това да се адаптираме към нови предизвикателства, защото както излизат нови иновации, така излизат и нови предизвикателства. Ако не сме иновативни и креативни, ще си останем с решения на проблеми, които бяха за миналия век, но не са решения на проблемите, които имаме днес, или ситуации, или както искате да ги кажете. Затова е изключително важно също така да сме иновативни. И с това искам да ви питам, кое от тези умения мислите, че вече така добре сте развили, върху кое мислите, че имате да работите. Поделете долу с мен в коментарите, много ще се радвам да чуя. Те умения, ако ги развием, те могат да са нашите такива основополагащи камъни, на които можем да ходим и могат да ни осигурят една много по-голяма сигурност в бизнеса, с който се занимаваме или в търсенето на някаква сигурна работа. Могат да ни отворят страшно много врати и да ни помогна да се продадем на бъдещия пазар на труда или на идеите, ако се занимаваме с бизнес. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващото видео. Чао!